Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Групата на ДПС за сега остава цяла, но има още един изключен депутат. Делян Пеевски ще върне втория мандат и поиска по-бързи избори. Как продължава разделението по оста Пеевски-Доган? По света и у нас започва. Сформирали се ново мнозинство, след като Възраждане призова за правителство всички срещу ГЕРБ и ДПС. Новия Пеевски в парламента е Костадин Костадинов. Така ли ме нарекам? Да. Не, ние щяхме да правим правителство с Пеевски вчера. Наживо от Лондон ще се случи ли очакваната голяма промяна във Великобритания? Ще отстъпят ли консерваторите на лейбористите в предсрочния вод за парламент? 6 години затвор за Адриан, който уби Ани и Явор на пешеходна пътека в София с 106 км в час. 2 убити деца, 6 години затвор. Това е срамота, това е подигравка. Тинейджърка получи гърч след пушене на електронна цигара. Какви други опасности крият вейповете? Могат да получат колапс, т.е. пада кръвното налягане. Възможността за развитие на шизофрения е 6 пъти повече, отколкото в нормалните случаи. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 4 юли, четвъртък, здравейте, аз съм Костадин Филип. След трусовете вчера в парламентарната група на ДПС, днес двамата председатели на партията се разминаха в мненията. Делян Пеевски каза, че разцепление няма. ДПС ще бъде монолитно и с Ахмед Доган ще бъдат заедно. Джевдет Чакъров изрази позиция, че едноличното управление води до такива процеси, които се случват в движението сега. Парламентарната група изключи днес и Джейхан Ибрямов. Гласувал въздържал се вчера по време на вота за кабинета Желязков. Пеевски заяви, че останалите 14 депутати, които не зачетоха думата му вчера, няма да бъдат изключени. Милена Кирова следи политическите нагласи, а Деси Маркова как продължават процесите на разцепление в ДПС, но първо към Деси Маркова. Като че ли днес се поразсея мнението за това, че ДПС е пред разцепление. Това стана и заради думите на председателя Делян Пеевски, който каза, че няма разцепление в партията, че продължават да работят с Ахмед Доган заедно и че е нормално да има разминавания по някои партийни въпроси. На този фон обаче има вече 4 депутати от парламентарната група на ДПС, които не са в нея. Един напусна сам, 3 са изключени. Стана ясно обаче, че 14 депутати, които вчера гласуваха по препоръката на Доган против създаването на кабинет ГЕРБ-СДС, няма да бъдат изключени. Видно е още, че и от двете групи, и тези, които застанаха зад препоръката на Доган, и тези, които пък спазиха желанието на Делян Пеевски, искат партията да запази своята цялост. Очевидно, двамата председатели в ДПС ще трябва да се разберат по какъв начин да се управлява партията от тук нататък, за да върви напред. Пишете повече. Председателят на ДПС Делян Пеевски отрече движението да се разцепва и да има разрив между него и почетния председател Ахмед Доган. Може да сме имали принципни различия по тези теми. Прибързана радост на проруските партии и на други партии, ДПС ще бъде монолитно. И с господин Доган, както двамата сме го правили, ДПС ще върви напред и ще има все по-добри резултати. На никой няма да позволиме да цепи, да интриганства. Моите различия са към определени хора. Искам да се чуват регионите и който не харесват хората, не искам да е депутат, не искам да се бърка из организациите и да потисва хората и да ги мачка. Другият председател на ДПС Джевдет Чакъров поиска промяна в принципите на управление. Като цяло в групата има напрежение, ако трябва да бъда откровен, защото
колективните органи в ДПС трябва да работят. Това са принципи, които трябва да бъдат възстановени. Да се надяваме, че няма да има разцепление, но ще видим, и процесите са в ход и трябва да надделее разума. Единството и силата на ДПС трябва да бъде запазено, но трябва да се променят принципите на управление в партията, защото едноличното управление видя се, че води до тези процеси. По-късно в предаването още от деня Джевдет Чакъров заяви още. Ние ще намерим сили да се преодолее. Аз вярвам в структурите... Не разделението. Натрупаното напрежение и това, което... Аз ви казах и преди малко, ДПС има съпротивителните сили, структурите ще функционират както са функционирали, трябва да се възстановят демократичните принципи на функциониране на ДПС. Това ще бъде направено. Аз съм с истинското, автентичното ДПС. И колегите, всички сме с автентичното, истинското ДПС. Затова става въпрос. Депутатите, които вчера гласуваха, както беше препоръчал Доган, срещу правителството, остават в групата. Изключвате ли тези 14 депутати, които вчера гласуваха днес, както ви е пожелал? Не, няма да изключвам тези депутати. Само хора са изключени, които са ги поискани от организациите. Няма нито един изключен от мен човек. Малко преди това парламентарната група реши да изключи Джейхан Ибрямов от редиците си. Парламентарната група на Движението за права и свободи взе решение да изключи от състава си Джейхан Хасанов Ибрямов. Партията има един почетен председател. И аз изпълних неговата воля. Рамадан Аталай, който огласи за напрежение между Пеевски и Доган, също иска партията да остане цяла. Призовавам партията да остане цяла. Ако някой мисли, че може с изгонването на авторитети да стане по-авторитетен, няма как да го постигне. Депутатите, които гласуваха, както препоръча Делян Пеевски, коментираха лаконично. Вие наистина ли си мислите, че всички членове на парламента са длъжни да гласуват по един и същи начин винаги? За първи път ли има разлика? Всичко е наред в нашата група, спокойно. Защо има проблем? Които гласуваха против господин. Питайте тях. Питайте тях. Може да се говори за разцепление. Абсурд. Рефетоло Тюрк, председател на най-голямата изселническа организация на български турци в Турция с около 10 000 членове, коментира, че още в началото на годината са излезли с позиция, че ДПС в този вид не удовлетворява очакванията на сънародниците. Казва, че последно е разговарял с Доган преди повече от 20 години. С Пеевски още не се е виждал. Ние турците сме към справедливостта. Те се карат помежду си, но тук справедливият, тук правят е Пеевски, защото той му е дал, как му е дал, се спали ли му е дал, как е дал, това нас не ни интересува, но важното е, че му е дал председателско място. Ахмед Доган вече го няма, Ахмед Доган, тая книга вече се затвори. Сега вече има нова книга, ДПС и ФСК. Опитахме се да потърсим позицията на почетния председател на ДПС Ахмед Доган в Росенец, но от охраната на парка отклониха поканата ни. Евентуално господин Доган иска да разговаря с нас. Не, няма как. Той тук ли? Съжалявам. Ако поне да го питате, че сме тук. Съжалявам. Само времето ще покаже дали и колко ще се променя ДПС, създадено от Доган преди 34 години. Да, и така, Движението за права и свободи за сега остава цяло. Именно там ще отиде втория мандат, но и той изглежда обречен. Разбирателството за трети изглежда трудно. Отиваме ли на избори или има шанс за кабинет в 50-тото Народно събрание, ще ни каже сега Милена Кирова. ГЕРБ СДС няма да подкрепят втория и третия мандат. ДПС веднага ще върнат втората папка на президента, за да се забърза процедурата. Възраждане предлагат обединение на останалите пет политически формации срещу ГЕРБ и ДПС, като казват, че ключът за това е в ППДБ. Продължаваме промяната. Демократична България обаче не отстъпват и казват, че няма как да работят заедно с Възраждане. БСП и Има такъв народ говорят за експертно правителство, а от величие са на мнение, че отговорността е на първите три политически формации. Вижте още. Вотът за кабинета Желязков според Бойко Борисов показал. Името Борисов и Пеевски, комбинацията след вчера рухна. И за радост, много по-рано от преди да тръгнат тези процеси в ДПС, аз пред вас казах, че няма да подкрепя втория мандат. ДПС няма и да се опитват да реализират този мандат. Втория мандат виждате, че няма подкрепа да се случи. Те ясно го заявиха. ППДБ и ГЕРБ, то обезмисля нещата. Затова
призовавам президента да забърза процедурата, да не я бави, ще отидеме, ще върнем мандата, след като го получиме веднага. Третия мандат се вижда също, че няма да успешен. Ако мандат отиде при ППДБ, възможен ли е разговор? Борисов отговори. Не! Не, не, не! Дава ви възможност да си правят мемета е тези. При този резултат и ППДБ не биха поели отговорност. Ние вече казахме, че с 39 народни представители в това народно събрание нямаме легитимността, дадена от българските граждани, да определяме каква е посоката. Така че по-скоро не очаквам да има възможност за съставяне на правителство в това народно събрание. От тук насетне оставяте другите формации да преговарят, а вие ще гледате отстрани ли? Да, разбира се. Няма да участваме повече в преговорите и това го казахме ясно на всички. Да им отговоря. Правителството на ГЕРБ ще има, когато аз съм кандидат за премиер. Ако ме разбирате, на шега го казвам. След тъжния вчерашен ден, днеска може да се шегуваме. Борисов видя и ново мнозинство. Показаха си всичките ясните лица. Показаха си лидера на новата сглобка. Костадин Костадинов. Кирил Петков стоеше и гледаше с Денков. Как Костадинов се разпорежда. Новия Певски в парламента. Е Костадин Костадинов. Така ли ми е нарекал? Да. Това е живото потвърждение на поговорката «Крадеца вика, дръжте крадеца». Какво да ви кажа? Сега, не ние щяхме да правим правителство с Пеевски вчера. Вторият мандат е нулев, каза Костадинов и призова за обединение с третия на принципа всички пет формации срещу ГЕРБ и ДПС. Ние нямаме проблем да преодолеем противоречията с другите политически сили в парламента, включително и с ППДБ на базата на основният демократичен принцип – народовластието. Включете в ППДБ. Ако ППДБ надмогнат своето политическо его, а може би и политическо късогледство, не знам кое от двете, е напълно възможно да има такъв кабинет. Аз мисля, че ние сме заявили отдавна, че с Възраждане е невъзможно да направим правителство, но след като Костадин Костадинов го казва, може би пък нещата да се е по-различно, не знам. Нали, той е бил новия Пеевски, според господин Борисов. Съвсем така сериозно. Възраждане не е партия, с която можем да правим договорки за правителство. БСП и ИТН говорят за експертен кабинет. Считаме, че трябва да има кабинет на националното спасение, на националното съгласие, съставен от експерти. Така че ще положим всички усилия да има подобен кабинет и да се излезе от тази спирала избор след избор. Ние казахме, че ще отправим покана, ако дойде третия мандат към нас, при нас, при всички партии. Така че е логично да говорим. Има варианти и отговорността е това на първите три политически сили. То е ясно, така казват изборните резултати. На ход е президента с втория мандат. Президентът Румен Радев коментира, че решението му кога да бъде връчен вторият мандат ще бъде съобразено с конституционните срокове, но и с желанието му, ако се стигне до нови избори, те да бъдат след средата на септември, тъй като в противен случай кампаниите трябва да бъдат проведени след август. Президентът коментира и позицията на България за срещата на върха на НАТО. Вероятността да няма редовно правителство расте със всеки изминал ден. Затова аз съм длъжен да се съобразявам вече не само с връчването на мандатите, но и с това кога да бъдат евентуални предсрочни избори, които трябва да се проведат в определен конституционен срок. Считам, че българското правителство дължи обяснение не само на народните представители, а на всички български граждани за това какви ангажименти поема от тяхно име за войната в Украина. И аз не съм съгласен с поетият ангажимент за конкретна финансова помощ, тя никак не е малка, и то за въоръжение на Украина. Нито с ангажимента за предоставяне на оръжие от арсенала на българската армия, преди да сме получили заместващи образци, което е било винаги моя неизменна позиция. Не приемам правителството да превръща България в безсрочен донор за войната в Украина. Забележете, до крайна победа. Мнението на президента Румен Радев за позицията, която България ще защитава на срещата на върха на НАТО, дойде след сутрешното изслушване в парламента на служебния премиер и служебния военен министър по темата. Какво всъщност стана ясно след това изслушване и какво остана зад вратите на закритото заседание, ще научим от Николай Минков.
Един час открито изслушване и два часа изслушване при закрити врата на служебният премиер Главчев и служебният министър на отбраната Атанас Запрянов по позицията на България, която предстои да бъде представена срещата на върха на НАТО. Изводът, който успяхме да научим от откритата част е, че България няма намерение да изпраща въоръжени сили в Украйна, нито такава тема фигурира в официалните документи за визитата на българската делегация в Вашингтон. Вижте подробностите. Българската делегация на срещата на върха на НАТО през юли трябваше да бъде водена съвместно от премиера Главчев и президента Радев, но държавният глава отказа с мотива, че не е съгласен с част от позициите, които трябва да бъдат защитавани. Това бе повод на депутати от Величие да поискат изслушване на премиера. Да успокоя най-вече българските граждани, въобще не може и да става дума, че ще бъдат изпращани български войски в Украина. Нито е обсъждана такава тема, нито предстои да бъде обсъждана. Политическата и практическа подкрепа за Украина остава приоритет за България. Със 7 решения на Народното събрание предоставяме широк спектър от мерки за подпомагане на Украина. Политически, военни, хуманитарни и възстановителни, без да бъдат нарушавани отбранителните способности на България. БСП поиска да се разсекрети българската позиция, за да бъде обсъдена в залата. Няма как с премиера да разсекретиме позицията, тъй като тя се базира на секретни документи на НАТО. По искане на ИТН изслушването продължи в закрито заседание. След неговия край военният министър увери, че горещата тема въобще не е в дневния ред на срещата на върха. На среща на високо равнище във Вашингтон няма да се разглежда такъв въпрос, който да задължава страните да изпращат въоръжени сили и да участват в конфликта в Украина. По повод активираната противоминна операция в Черно море с участието на България, Турция и Румъния, Запрянов увери, че тя не цели скрито изпращане на оръжие и боеприпаси за Украина по море. Още един сюжет от парламента. Разцепление тази седмица и в най-новата партия в парламент. Величие. Председателят на парламентарната група Николай Марков заяви, че отношенията в партията са сложни и е допуснал грешка с Ивелин Михайлов. В кулоарите Михайлов заяви, че е възможно да се откаже от поста си. Друг депутат от групата Виктория Василева посочи, че не познава Ивелин Михайлов и не знае дали ще бъде изключена от партията. Представете си член, примерно на ГЕРБ, да излиза и да уволнява депутати от ГЕРБ. Ами всичко може да приключи. Живота на човек приключва за миг. Може да приключат идеите, мечти, може да приключат парламентарни групи. Партията може ли да приключи за миг? Ми то няма такава партия. То няма структури. Ама вие сте в парламента. Да, да, ние сме заради това, че хората са гласували за нас. Но казвам ви, ние нямаме структури в страната. Не мога да коментирам изявлението на Ивелин Михайлов. Второ, ще правя коментари след като мине първа точка в дневния ред на Народното събрание. Възможно ли наистина да бъдете изключени? Нямам представа да правят каквото искат. Не е диалога на партията, защо не коментирате неговите думи? Не го познавам този човек. Премиерът на Република Северна Македония с ново провокативно изказване за България. Този път Християн Мицкоски намесва и Албания. Той обвини страната ни в политика на асимилация и в Северна Македония и в Албания. Ще постави ли България условия и на Албания да впише българите в Конституцията, пита Християн Мицкоски по време на работната визита в Гевгелия. Служебният премиер Димитър Главчев днес беше изслушан в парламента и по темата Северна Македония. Той декларира, че правителството е предприело всички нужни мерки пред европейските институции, за да гарантира и националния интерес на България и пътя на Скопие към еврочленство. Християн Мицкоски се обърна днес директно към президента Радев и премиера Главчев с думите, че те са по-опитни, но времето за еднопосочно сътрудничество с властите в Скопие е приключило. Та асимилаторска политика от страна на нашия източен съсед не е само към македонци. Ако ги видите бройките, ги видите дека тази зафатя голем дел и от останатите граѓани во Албанија. Сега се поставува прашањето, бидејќи во Албанија има скоро три пати повеќе, кои што се изјаснуваат како дел од бугарската земница. Дали и за Албанија ќе имаме услов да тие бидат во преамбулата на Албанија или нема? Аз не мислил, че прекалено острия тон би бил од полза. Мисля, че е по-добре да има балансирана политика. Естествено, в никакъв случай не трябва да позволяваме да бъдат засягани интересите и на българите, които са в Македония,
и въобще интересите на България. И към другите водещи теми от 4 юли. 6 години затвор за смъртта на Ани и Явор. Първоначално 19-годишният Адриан Антонов получи 9-годишна присъда за смъртта на двамата младежи, които бяха блъснати от него на столичния булевард Сливница на 8 май миналата година. След като Антонов се призна за виновен, съдът намали присъдата му с 1/3 и му забрани да сяда зад волана 9 години. Съдебното заседание проследи Тихомир Игнатов. Преди заседанието на съда, близки родини и приятели на Ани и Явор се събраха с искане за справедлива присъда и по-строги санкции, които да сложат край на войната по пътищата. Искаме максимално по-големи наказания за такъв вид престъпление, защото става въпрос все пак за два отнети човешки живота. Ако ти в семейството не узаптиш този устрем за високи скорости, за липсата на съобразяване с каквото и да било и с който и да било, това води до едно... Така безхаберие на децата. Фактът, че безумията по пътищата и войната по пътищата продължава, е достатъчно красноречив. След това заедно с родителите на Ани и Явор влязоха в съдебната зала. Първо бяха изслушани двама свидетели, които описаха личните качества на Адриан Антонов. След това думата взеха родителите, които през сълзи разказаха за постиженията на загиналите младежи и припомниха плановете им да имат семейство. Делото приключи за около 3 часа. Семействата на Ани и Явро поискаха максимум от 15 години затвор преди редукцията, като изтъкнаха скоростта от 106 км в час, която превишава над 2 пъти разрешената от закона. Адвокатите посочиха липсата на спирачен път и дръзкото поведение на Адриан предвид малкото стаж зад вулана. Неговата защита поиска условна присъда, като се мотивира с наличието на множество смекчаващи вината обстоятелства, като например чисто съдебно минало, липсата на нарушения зад вулана и оказано съдействие на разследващите. Пред съда Адриан Антонов заяви, че се срамува от себе си. Съжалявам, срам ме от себе си. Не мога да погледна семейството на загиналите в очите. Искрено се разкайвам за това, което съм направил. Моля за снисходителност. Не бих направил пак подобна грешка. Преди да обяви размера на наказанието, съдия Биляна Вранчева се обърна към всички с думите, че съдебният състав е наясно с чудовищната мъка на близките на загиналите, както и с чудовищната вина, която изпитва подсъдимият, и мотивира средният размер на наказанието с баланса между утежняващите и смекчаващите вината обстоятелства. Доколко си заслужава ние да отглеждаме децата си в България? 2 деца отгледани, възпитани, образовани, 2 деца, които знаеха чужди езици, а ни учи във Франция, както знаете, можеха да се реализират във всяка една държава, където пожелаеха, избраха своята родина. Не съм сигурна, че днес родината избра Ани и Явор. Тук става въпрос и за вашите деца, за всичките, и за децата на съдиите, за всичките. Как ще спрем тези безумия по пътищата? 2 убити деца, 6 години затвор. Това е срамота, това е подигравка. Затова във Франция дава 30, някъде се лежи до живот. А адвоката се опита да даде и условна присъда. Просто нямам думи. Трябва да сме правова държава, обаче не сме. За огромно съжаление, България обгрижва престъпниците си. Семействата на загиналите младежи ще обжалват присъдата пред по-горна инстанция. Един убит и двама ранени при престрелка в квартал Модерно предградие в София. Конфликтът се случва пред офис за бързи кредити. И това ли е причината за стрелбата? На пряката ни линия Иво Никодимов. Здравей, Иво. Добър вечер. Повече от 5 часа продължава огледа на местопрестъплението от страна на оперативните. Убитият е 48-годишният Паруш Парушев с 11 криминални регистрации за различни престъпления, между които телесни повреди, побоища и кражби. Според данните, с които се разполага до момента, малко преди 15 часа, Парушев заедно с още двама придружители пристига в фирмата за бързи кредити. В офиса на тази фирма възниква скандал между Парушев и служители във фирмата, който прераства в побой. А след това и в престрелка, вследствие на което Парушев е убит. Един от неговите придружители е ранен, другият ранен е служител на фирмата за бързи кредити. Чуйте още. Убития е де-факто човек, който е дошъл и е нападнал собствениците на заложната къща. Стрелците в общи линии за момента са, от нашите беседи, които провеждаме, са били в ролята на защитник. 2 оръжия има към настоящия момент на местопроизшествието и изясняваме
целият механизъм на случилото се в днешния ден. Двамата ранени са настанени в болница, един е в Пирогов, други е в ВМА. Други двама са задържани и в момента все още се намират в офиса на фирмата за бързи кредити зад гърба ми. За тях това, което се знае, че най-вероятно те са произвели изстрелите, които са довели до смъртта на Парушев, както и до раняването на другите двама. Според информацията, която имаме, единият от задържаните е служител на фирмата за бързи кредити. Другият задържан пък е бил придружител на Парушев. По отношение на оръжието, знае се, че собствениците на фирмата за бързи кредити са имали разрешение за оръжие, но за Парушев няма такива данни. Информация за този криминален случай на Иво Никодимов. Благодаря ти. Прокуратурата се отказа от искането си за арест на Нико Топарев. Телевизионният продуцент е с обвинение за длъжностно присвояване в особено големи размери. След като миналата седмица първата съдебна инстанция остави Топарев без мярка, по-късно стана ясно, че прокуратурата протестира решението. Днес обаче размисли заради допуснати нарушения. От обвинението съобщиха преди дни, че изпълняващият функцията главен прокурор Борислав Сарафов е разпоредил проверка на наблюдаващия прокурор по случая Димитър Франтишек. Смятам, че всеки един прокурор трябва да периодично минава на някакви изследвания. Единственото мое обяснение, въпросният прокурор Франтишек, е да има някакво... Той да е болен. И трябва наистина да се направи някаква експертиза. Психическото здраве е изключително важно, защото тези хора решават съдби. Ключов ден в Великобритания. За първи път след Брекзит на острова гласуват на парламентарни избори. Очакванията са те да доведат до края на продължилото 14 години управление на консервативната партия. И още нещо. В парламента да не влязат 16 от настоящите министри и дори премиерът Риши Сунак. Ако проучванията се окажат верни, предстои историческа победа на лейбаристите. И още утре, вероятно, предстои да видим как крал Чарлз III възлага на Кир Стармър мандат за съставяне на правителство. Изборният ден следи кореспондента ни в Лондон, Васил Христов. Васко, добър вечер. Резултатът като че ли е предизвестен, но за какво още трябва да следим при днешния вод? Добър вечер. След полунощ българско време, когато е краят на изборният ден тук, ще стане ясно дали Великобритания ще е изключение от общия европейски фон. Политическият ти завой няма да е десен, а новото правителство ще е ляво-центристко и ще разполага с огромно мнозинство. Всичко е в ръцете на близо 50 милиона избиратели, които гласуват в над 40 000 секции в цялата страна. И те ще решат как да разпределят 650-те депутатски места тук в Уестминстър. Всички лидери упражниха правото си на глас още в ранните часове преди обед. Половин час след началото на изборния ден, в 7 местно време, гласува Риши Сунак, който вероятно е имал по-важни задачи в очертаващия се последен работен ден като премиер на кралството. Лидерът на опозицията, лейбариста Кир Стармър, гласува в района, в който живее в Лондон. Господин Стармър, готов ли сте за премиерския пост? Анализатори твърдят, че евентуално правителство, ръководено от лейбаристите, би могло да се стреми към повече сътрудничество с Европейския съюз в областта на сигурността и отбраната. Обединеното кралство е ключов партньор на НАТО и вече одобрило подкрепа за Украина. Но основните проблеми, които вълнуват избирателите, са други. Просто искам по-щадяща икономика. Към това се стремя. По-добро правителство и да бъдат малко по-честни към хората. Първо, здравеопазването. Дъщеря ми работи като преподавател, така че и повече финансиране за училищата и кризата с разходите за живот. Всички тези неща трябва да бъдат подредени, защото хората се борят толкова много. Изборният ден, който е и работен, протече спокойно, най-вече заради възможността на избирателите да гласуват предварително по пощата. Изненадата на тези избори, Найджел Фараш се възползва от тази възможност и прекара деня в разходка край морето с сладолед в ръка, очаквайки след 8 опита най-сетне да стане депутат.
А един от сериозните проблеми, свързан с изборния ден, който се коментира, беше невъзможността на кучетата да придружат стопаните си в изборните секции. И мрежите бяха заляти от снимки на домашни любимци, които чакат пред тях. Очаква се утре около обед да станем свидетели на сложна политическа хореография, при която крал Чарлз III ще покани лидера на победилата партия, ако не се случи нещо неочаквано, това ще бъде сър Кейр Стармър, да състави правителство от негово име, което да поеме управлението на кралството. Колеги! Информация на Васил Христов от Лондон. Благодарим ти. Американският президент остава в надпреварата за Белия дом. Вицепрезидентът Камала Харис опроверга медийни публикациите, че тя ще смени Джо Байден на изборите. Говорителката на Белия дом Карин Жан-Пьер заяви, че Байден няма никакво намерение да се оттегли. Повече за предизборната битка в Съединените щати от Биляна Бонева. 4 месеца преди президентските избори в Съединените щати, демократите не дават сигнали, че ще правят промени в надпреварата за Белия дом. Президентът продължава напред с кампанията си. Той се е фокусирал как да продължи да върши тази работа. Всичко останало, което чуваме или което се съобщава, е абсолютно невярно. А призиви и Джо Байден да се оттегли има, дори и в лагера на демократите. През последните дни усилено се заговори, че вицепрезидента Камала Харис ще бъде новата кандидатура на демократите. Джо Байден е нашата номинация. Веднъж победихме Тръмп, сега ще го направим отново. Двама конгресмени от Демократическата партия вече официално призоваха сегашния президент да се откаже да участва в изборите. 24 губернатори демократи обаче застанаха за Джо Байден. С някой от тях той се срещна в Белия дом. Тук съм, за да ви кажа, че президентът Джо Байден е в играта, за да я спечели, и всички ние обещахме подкрепа, защото залозите не могат да бъдат по-високи. Губернаторите признаха, че има разочарование сред демократите след дебата между Джо Байден и Доналд Тръмп. Никой от нас не отрича, че представенето в четвъртък вечер беше лошо, но според мен това няма да повлияе. Изследване, направено по поръчка на New York Times, показва, че за Тръмп биха гласували 49% от избирателите, а за Байден 43%. Украинската армия съобщи, че се изтеглила от краен квартал на стратегическия град Часов Яр в Донецка област. Русия обяви, че силите й са поели контрол върху квартала. Поредната стъпка от бавното настъпление на руските войски в района е част от стратегията за напредване с цената на множество човешки жертви. За кървавата тактика на Москва разказва Милена Танасов. От седмици руските сили обстрелват района и се опитват да пробият украинската защита край Часов Яр. Сега те проникнаха до един от крайните квартали на града. Украинците се изтеглиха, след като от сградите в тази зона не остана почти нищо, което да прикрива техните позиции. Часов Яр е разположен на много удобно възвишение. Руснаците искат да го превземат и да създадат плацдарм за следващите стъпки – Константиновка, Дружковка, Краматорск. Тези места могат да бъдат обстрелвани много ефективно от Часов Яр. Много е важно да не им позволим да превземат тази висока позиция, но дали момчетата ще удържат? Украинските военни наричат атаките на руските сили «штурм на пушечното месо». Според тях някои руски части се изправят срещу украинските оръдия, само за да разкрият техните огневи позиции край фронтовата линия. Главната ни задача е да им отговаряме със стрелба и да не им позволяваме да напреднат по-близо до нас. Тези набези се повтарят през часове, понякога по няколко пъти на ден, разказват украински командири. Тактиката се прилага целенасочено от началото на последната руска офанзива в Украина, стартирала преди 2 месеца. Според западни източници, всеки ден това коства живота средно на 1200 руски войници. Има и оплаквания от руска страна за усъкътени полкове, в които ранени войници са принудени да се върнат в битка. Но натискът не спира, тъй като руската армия може да си позволи много повече попълнения от украинската. Силите на Киев нямат друг избор, освен да разчитат на повече огнева мощ и при недостиг на боеприпаси да пазят хората си, дори и с цената на отстъпление. Руското настъпление край Харков е спряно, но на изток то продължава бавно и методично.
Отново у нас лекари от ТЕЛК са готови да подадат оставки заради проблемите с системата за случайно разпределение на заявленията. Медиците твърдят, че не могат да въвеждат готови експертни решения в системата. Освен това, в някои случаи няма достатъчно документи за адекватно освидетелстване, а хората нямат време да ги предоставят на комисиите. От Здравното министерство съобщиха, че пропуски в работата на ТЕЛК са сред причините за проблемите с системата. В министерството имало сигнали, че не всички картотеки дигитализират коректно документите, които отиват в ТЕЛК. 28 от новоразкритите комисии в страната още не работят. На 2 юли от ТЕЛК в столичната болница княгиня Клементина сигнализираха, че онкоболна жена трябва да чака до октомври готово ТЕЛК решение, което не може да бъде въведено в електронната система. Проверката на Здравното министерство установила. Сътрудник в ТЕЛК, на този същия ТЕЛК, е пренасрочил ръчно дата 23 октомври. Ние служителка на име Султанка нямаме. Това не е вярно. От министерството са действали за решаване на казуса и онкоболната жена ще получи решението идната седмица. Има още 20 такива. С тях какво правим? За всеки един ли трябва да хода в телевизията? За всеки един ли трябва да звъна в министерство? Това е пропуск на телковете, които са свикнали да работят ръчно и не въвеждат информацията. Нова е системата, може да има грешки в тях, може да има и грешки в нас. Документите, които пристигат в комисията, не са достатъчни за издаване на адекватно експертно решение, а често хората нямат време да предоставят нови в ТЕЛК заради датата, определена от системата. От днес към двама съм намерила работоспособни, защото нямат документи. Може и да са болни, аз не съм ги видяла. В Здравното министерство имало сигнали, че не всички документи на хората се дигитализират в здравните инспекции. В тези случаи трябва да си коригират нещата РЗИ и да дигитализират целите досиета. Ще има нужда още от един скенер. Очакваме средства. Ще бъде командирован служител от друга дирекция временно за 45 дена, който се занимава само с сканиране. При старта на системата за случайно разпределение от Здравното министерство са установили, че от 2020 година насам в страната са натрупани 23 000 необработени заявления за освидетелстване от ТЕЛК. Просто това за мен е забатачена работа. Пак от ТЕЛК. В Русе до март следващата година комисиите трябва да разгледат около 3000 заявления, натрупани за година и половина. А медиците от ТЕЛКовете в София, Варна и Лом искат Здравното министерство да замрази работата на новата система и да я пусне отново, след като я свърже с Националната здравно-информационна система, където лекарите ще имат достъп до досиетата на пациентите. Ако не бъдат чути, ще спрат да освидетелстват пациенти. Ние сме всички пенсионери. Нямаме проблем да подадем оставки. От Здравното министерство очакват проблемите да се изчистят до есента. Системата на ТЕЛК ще има връзка с Националната здравна информационна система в началото на следващата година. Държавната Българска банка за развитие ще финансира с безлимитни кредити болниците у нас. За заем могат да кандидатстват всички лечебни заведения с повече от 50% държавно или общинско участие. Параметрите на кредитите бяха представени от служебния министър на иновациите Росен Карадимов пред директори на болници. Част от заемите целят да покрият стари задължения на държавните общински болници, като по този начин облекчат състоянието им. Така ББР ще се превърне в единствен кредитор и ще може да контролира паричните им потоци. Ако една болница има задължение към доставчик, тя дължи лихвата за забава. Лихвата за забава е 15% към днешна дата. Ако банката поеме дълга на болницата, те ще дължи на 5-6 максимум процента, при това разсрочено, с възможност за дългоплащане и така нататък. Това е съвсем друг контрол. По думите на здравния министър, 6 лечебни заведения са в тежко финансово положение. Предстои да бъде направен анализ на всички болници преди да получат кредит. За всяка болница сумата ще се определя на базата на нуждите и възможностите. Като техните проекти предполагам, че ще бъдат по отношение на развитие на инфраструктурата им, развитие на апаратурните възможности, на човешките възможности. Това е нещо вече, което всяко лечебно заведение само ще прецени. Кредитите ще се отпускат за срок от 10 години с възможност за удължаване за още 5 в зависимост от парите, които влизат в лечебното заведение. Ще бъдат отпускани средства за покриване на стари дългове, както и до 90% от нови инвестиции. По отношение на обезпеченията, приемливи са всички видове стандартни обезпечения, включително и бъдещите вземания, които имате по договорите с Националната здравноосигурителна каса.
Държавните общински болници ще могат да се възползват и от възможността за получаване на пари по различни европрограми в общ размер на 420 милиона лева чрез фонда на фондовете. 15-годишно момиче от Пазарджик получи гърч след пушене на вейп. Тинейджърката е приета в болница преди няколко дни. След 12-часово лечение състоянието ѝ се подобрило. Ето още за рисковете и осложненията, които крие пушенето на електронни цигари. Днес 15-годишното момиче вече е излекувано и е изписано. Преди няколко дни обаче ситуацията била далеч по-тревожна. 15-годишното момиче пристигна с гърчова симптоматика, объркана, сонолетна. Трудно успяхме да вземем от нея информация, че е употребявала вейп, те наречена вейпинг. Като цяло състоянието ѝ беше влошено. Лекарите в болницата в Пазарджик настояват за законодателни промени и реален контрол. Дори в момента може да си закупите вейп с активната ставка на марихуаната, като единственото, което ви възпира, е едно въпрос, че имате ли 18 години в сайта, от който се поръчва. А сега да отидете на някоя кафе, ще видите поне 10 момичета, които употребяват вейп и са под 18 години. Електронните цигари крият сериозни рискове заради токсичните вещества и никотина, които съдържат, особено при децата. В някои вейпове има синтетично вещество, подобно на тетрахидроканабинол, основната психоактивна съставка в канабиса. Един човек, който поема това вещество инхалаторно чрез вейпа, получава зачервяване на очите. Има дезориентация, нарушена координация, може да получи почувствителните и гърчове, могат да получат колапс, т.е. пада кръвното налягане, тъй като се разширяват кръвоносните съдове и може да станат неадекватни, особено децата. След няколко вдишвания получават замайване, главоболие и колабират. Най-често с такива симптоми на колапс те постъпват в клиниката. В някои случаи сме доказвали действително наличие на марихуана, но много по-често на хексахидроканабинол. Ефектът е същия като на марихуаната, само че концентрацията е много по-силна и атакува мозъчните клетки. Доказва се вече, че възможността за развитие на шизофрения е 6 пъти повече, отколкото в нормалните случаи. Последния месец имахме младежи около 20-24 годишни, които вече са развили шизофрения. Те са на постоянна антипсихотична терапия и когато ги питаме, винаги започват първо с марихуана или пък с вейпове. Лекарите напомнят още, че пушенето на тези вейпове или на марихуана отваря вратата на други зависимости – алкохол, стимуланти или опиати. И допълват – безвредно пушене няма. Григор Димитров се класира за третия кръг на Уимбълдън. Подробностите в спортните новини от Моника Симеонова. Преди това е прогнозата за времето с Христина Балинска. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.